забравя, не ни оставя да покинем. Може да си забравен от майка, от баща, от приятел. И казва, може една майка да забрави детето си, но аз няма да те забравя, никак няма да те оставя. Аз ще бъда през всичките дни с тебе до свършика на века. Слава на Господа! Понякога ни забравят приятелите, роднини, но Исус се грижи за нас. Може да ръкопляскаме за Исус тази църква. Искам, Господи, да бъда аз на Твоето рамо и да ме ганиш между създъха. Искам, Исусе мой, да бъда аз на Твоето рамо и да ме ганиш между сестра. Мамо, каме, мамо, каме, мамо, каме, тебе аз не ни оставя, не ни забравя, не ни оставя да загинем. Изпави ме, Алелуя, нека се изправи. Може да затворим остави ме да не спрем Божията благодат на светлина. Алелуя. Огня в мене, Алелуя. душата мрачна. И Боже мой, изтри сълзите. Айде заедно. Изпави ме. Молиме те, Боже, избави. Остави ме на светлина. Алелуя. Огня в мене, Алелуя. душата мрачна. И Боже мой, изтри сълзите ми. Жадна е душата ми, жадна е за тебе. Преди ти води сега, ти ме води. Освети душата ми, помажи сърцето ми. Ти си пастир на живота ми. Жадна е душата, Алелуя, Боже. жадна е за тебе. Ние искаме Твоите. Ти води сега, ти ме води. Освети душата ми, помажи сърцето ми. Ти си пастир на живота. Алелуя. За какво жадуваш? Какво е най-голямата жажда за теб? Да имаш кола, да имаш пари, да имаш слава. Знаете ли какво е най-голямата жажда? Най-голямата жажда за един истински християнин е да ходиш в неговите повеления ден и нощ. Най-голямата жажда е да бъдеш светлина на този свят, да бъдеш катерина на този свят. Най-голямата жажда да търсиш първо небесното царство. Това е най-голямата жажда. Аз бях жаден, когато бях мюсюлманин. Аз бях жаден, когато живеех в тъмнината. Аз бях жаден, когато моята сестра беше няма. Аз бях жаден и не знаех пътя. Аз бях жаден, когато вярвах, че Мохамед беше спасител. Аз бях жаден, когато не познавах Христос. Но дойде Исус, Той ме напои с живата вода. И сега аз жадувам да хода
Неговите повеления. Алелуя! Бог да ви благослови. Изпяти в мене Духът си святи, постави ме на светлина, жадува в мене душата жадна. За кой? За Теб, Исусе, за Твоята любов. Изпяти в мене Духът си святи, постави ме на светлина, жадува в мене душата жадна. Алелуя! За Теб, Исусе, за Твоята любов. Жадна е душата, жадна е за Теб. Преди Ти води сега, Ти ме води. Освети душата ми, помажи сърцето ми. Ти си началник на живота ми. Жадна е душата, жадна е за Теб. Преди Ти води сега, Ти ме води. Освети душата ми, помажи сърцето ми. Ти си началник на живота. Алелуя! Алелуя! Затворете очите си, ако не разбирате. Akın gidiyor, dizlerim Allah'tan yardım istiyor. Yüce Rab, al beni senin ellerine. Mutluluk ver bana, destek ol bana. Kalbimde sen yaşa, ışık ol bana. Kalbimde sen yaşa, ışık ol bana. Yalvardım Allah'a, kurtuluş verdi bana. Yalvardım İsa'ya, destek ol bana. Gözümde yaşlar akıp gidiyor. Dizlerim Allah'tan yardım istiyor. Yüce İsa, al beni senin ellerine. Mutluluk ver bana, destek ol bana. Kalbimde sen yaşa, ışık ol bana. Kalbimde sen yaşa, ışık ol Боже, прави сути и помазвай сърцата ми. Молиме Те, Отче свят. Молиме Те. Kurtuluş verdi bana. Destek ol
Идвам аз, о Боже мой, пред Твоите нозе. Алелуя! Святи Господ! Моля се от все сърце, Тази сутрин Ти си благословен! моля Те, чуй О, алелуя! Святи Господ! моля Те, о Исусе, моля Те, чуй ме, моля Те, вземи ме в Твоите ръце. Моля Те, о Исусе, моля Те, чуй ме, прекланям се, о Исусе, пред Твоите нозе. Имам нужда от Теб, Христе, моля Те, чуй Чуй ни, Боже, защото ние имаме нужда от Теб! моля Те, о Исусе, моля Те, чуй. Алелуя! Нека да слава на Господа! Бог ви благослови, можете да седнете. Искам тези ръкопляскания само за Исус Христос. Господа да ви благослови. Аз вярвам, че тази сутрин ние ще бъдем благословени от Господа. Защото ние сме в Неговото присъствие. Когато човек е в Божието присъствие,